Последна! Последна! Какво? Кайтър! Ама следва, кого? Ай се въпе! Ой, дали къща е кът на Рома, бе, чоч. Ето, открива. Юле, помниш ли ти такова си ми се търдил един път в живота? Провери, но се остава. За какво беше? Помниш ли за какво беше? Само бе. За оная ракия. Може да не е било, баше, ама... Не, моя беше, аз се завех, така се струших. Но беше е толкова надълго, бе, човек. А пак е... Стотина грама ракела, Абе, не е това. ти не 200 нарочно. Не струших, аз играя на троши, тя ми се излява върху главата и тогава чупих. Лъжата е долу.